Дадохме прекалено много пари за този кашон, а дори не знаем какво има вътре. Хайде сега да видим. Опа, тези май са добри. Jordan шорти. Nike шорти, 2 чифта. Оранжеви Nike шорти. Jordan. Червени Nike. Всичко е чисто ново с етикети. Това са същите Jordan. И тези са Jordan-ки. Баскетболни шорти. Всичко е чисто ново с етикети. Tech Fleece долнище. Ето. Кой размер е? Размер S. Още едни Tech Fleece шорти, Active Wear. И останалите ги очаквайте и всичко друго до вечера от 20 часа на сайта.